В листата от 17 кандидати 9 ще бъдат хората на ДСБ. След водача Надежда Михайлова се нарежда Светослав Малинов, който днес получи най-голяма подкрепа при гласуването на делегатите на партията в Пловдив. Имаме право, най-голямо от всички политически партии, да триумфираме на тези европейски избори. За нас европейската политика не е външна политика, а е вътрешна политика на България. Единствената пловдивчанка се казва Ваня Манчева. Тя ще бъде четвъртият човек от квотата на Демократи за силна България в общата листа за евродепутати. В момента България е в такова унизително положение, че най-малкото това е мотив да гласуваш за дясното и за промяната. На всички нас ни е ясно, че промяна е необходима и че ще е много тежко да възстановим това, което бяхме постигнали преди 10 години. От партията на Иван Костов са уверени, че имат най-добрите кандидати за представители в Европейския парламент. Те са нашите кандидати не само решителни и компетентни. Много по-важно е да знаят защо са в Европейския парламент, че на първо място това са интересите на България. Изборите за Европарламент са насрочени за 7 юни.